Град Велики Преслав в Стара планина. Прекрасна природа, богата история, древна култура. Какво повече бихме желали? Отиваме! Добре дошли! Радвам се, че направихте този избор да посетите нашата община Велики Преслав. Лакът на България може да ви подари много приятни емоции. Нашата община Велики Преслав може да се разгледа с автомобил, велосипед, ако сте велосипедисти и пеша. Да започнем нашата разходка. Тези плодородни места са били обитавани от дълбока древност, но в началото на 9 век започва изграждането на укрепено средище. По времето на Симеон, третият син на княз Борис I, през 893 година е определен за столица на християнска България и през следващите 80 години градът достига неназминато величие и слава. Център на политиката и дипломацията, на художествените занаяти и архитектурата, на активна просветна и книжовна дейност. На 10 септември 1993 г. в чест на 1100 годишната от обявяването му за столица, с указ на президента и преименуван на Велики Преслав. Вече сме в музея. Той има 100 годишна история. Преславският музей е един от най-добре уредените. Работи без почивен ден. Тази сграда е специално построена за музей и открита през 1981 година. Във фондовете се съхраняват повече от 35 000 предмети. Колекциите представят по най-пълен начин Златния век и илюстрират мястото на Симеоновата столица като водещ център на славянската писменост, изкуството и художествените занаяти през 9-10 век. Бляскава илюстрация на живота в преславските дворци е Златното съкровище, открито през 1978 година при земеделски работи в местността Кастена. Намерени са повече от 170 предмети, изработени от злато, сребро и бронз, украсени с клетъчен емайл, скъпоценни камъни и перли. Това е само част от богатствата на българските царе. Керамична магия. Така можем да наречем преславското изкуство на художествено изрисувана керамика. Колекцията включва великолепни образци на трапезни съдове, декоративни плочки, архитектурни детайли и преди всичко уникални керамични икони. Най-известната от тях е иконата на Свети Теодор Стратилат. Thank you.
жизненото наследство. Епиграфските паметници са едни от най-интересните и достоверни исторически документи. Музеят разполага с богата колекция от надписи. По стените на Кръглата църква, на източния крепостен зид, могат да се видят оригинални кирилски, глаголически и гръцки надписи, датиращи от 10-11 век. За нещастие, богатството на прочутата Симеонова библиотека е разграбено и унищожено, а от малкото скрити в руините книги днес откриваме само костени и метални частици. Подпечатано Солово. Колекцията от средновизантийски печати на археологически музей Велики Преслав е най-голямата в света, открита при разкопките на сграда в дворцовия център. Откритите повече от 500 молибдовула, 200 уловни ядра и кълъпи за укриването им показват, че на това място е имало ведомство. Царски дворец във Велики Преслав е най-завършеното дело на Симеон и цар Петър. Не случайно Йоан Екзерх пише, че всеки, който се изправи пред високите палати и църкви, украсени богато с камък, дърво, бронз и сребро, няма да знае с какво да ги сравни, защото такава прелест не е виждал. Внушителното строителство, разгърнало се в новата столица Преслав по времето на Симеон, било насочено към изграждането на една надеждна отбранителна система. Най-силно впечатление прави църквата, наречена Златна, още от съвременниците на цар Симеон, по чието желание е била издигната. Сполучливите опити за възстановка на тази сграда я очертават като великолепно и уникално архитектурно произведение от епохата на Първото българско царство. Ето, виж как нашите царе, Борис I и Симеон, са имали усет към природните красоти и солидни стратегически познания, за да изградят тук своята столица. Обилна вода, естествена заслона от зли ветрове и врагове, плодородна земя, прекрасна природа. На вас, Преславци, това не ви прави впечатление, израснали сте тук, но за другите не е така. Иван Лазов, 1902 година, при гостуването му в Преслав. Не случайно нашите предци са избрали това място, за да направят столицата си тук. Пътлейна е живописна местност, разположена в една от гънките на Драгоевската планина.
води своето име от патрона на възникналия тук в края на 9 век манастир Свети Пантелеймон. Тук мъдността Патлейна Борис I подприява манастира Свети Пантелеймон, където се оттегля, след като предава властта на сина си Владимир Татарте и се оттегля тук да прекара старина. Тук са намерени и работилниците за глинени съдове и рисувана керамика. Резерват Патлейна е най-голямото на Балканите естествено находище на див рожков, включен в Червената книга на България. Жълтото орумово лале също е защитен растителен вид. Наслада за очите са поляните с разцъфналото пролетно цвете край пещерата Мечета дупка над хижа Патлейна. Ние се движим по един от маршрутите, разглеждайки картината на съхраненото през вековете. А за любителите на природата и пешеходния туризъм има още три маркирани туристически маршрути. Красив кът за отмора и риболов е местността Дервиша. Тук може да се лови риба, но още риба можете да ловите на язовир Тича, на река Камча и в другите малки микроязовири в района. Любителите на ловния туризъм могат да посетят държавната девичовъдна станция, която е традиции в организирания вътрешен и международен туризъм. За всички обекти в нашия район има легенди. Такава има и за местността Дервиша. Легендата разказва, че малък по размер, но голям по слава манастир е имало по поречието на Дервишка река. В него до дълбока старост живял калугерът Иван. Учелникът се занимавал с лечение на болни с помощта на билки. За ознаменуване на неговия живот, признателното население нарекло тази част от Балкана на неговото име – Дервиш Иван. Днес тук няма манастир, но традициите са съхранени. Да разгледаме църковното наследство на община Велики Преслав. Възрожденската църква Свети Свети Петър и Павел е построена през 1808 година, после опожарена и възстановена 1830 година. От 1993 година е реставрирана и в нея се извършват богослужения. Храм-паметник Свети Свети Кирил и Методий. Открит на 24 май 1929 година по повод честването на 1000 годишнината от смъртта на цар Симеон. През 1963 година е реставриран и отворен за посещения. Храм Свети Архангел Михаил намира се в центъра на града. Основите му са положени през 1908 година, но поради войните строежът е спрян. Храмът е открит през 1931 година. Много от иконите пресъздават историята на Велики Преслав. Златарският манастир Свети Свети Петър и Павел е единственият действащ в Североизточна България. Разположен е в местността Куза между селата Златар и Ивански. Храмът е построен през 80-те години на мястото на малка кирпичена църква от 1937 година, където според легендата по време на робството са се укривали мъже-християни. На Петров ден в манастира се стичат стотици вярващи от цялата страна.
Храм Света Параскева, село Драгоево, изграден през 1871 година на 400 метра югоисточно от старата църква, строена около 1840 година. Подножието на Шуменското плато са разположени Осмарските и Троишките скални манастири. В изкуствено разширена пещера за село Осмар се намира Костадинов манастир, където още са запазени следи от иконопис. Служби в манастира са се правили до построяването на храм Свети Свети Константин и Елена през 1862 година в село Осмар. Храм Света Троица в село Троица е построен през 2001 година на мястото на някогашна дървена църква и с цяло средства от дарения. Добър ден! В стар преславски обичай, всичко здраве за здраве, заповядайте. Етнографските къщи умайват посетителите. Карталовата къща е възрожденски дом, в който са експонирани елементи от ежедневието и бита на преславци от 19 век. Реставрация на дома се извършва през 1976 година. Пред гостите фолклорната група при читалището във Велики Преслав пресъздава местни обичаи, песни и танци. Мотафовата къща е разположена в град Велики Преслав, квартал Кирково. Тук пред вас оживяват съхранените традиционни български обичаи. Цонковата къща е в село Драгоево. Под чердака могат да се опитат вкусни селски гости, а в мазата да се дегустират местни вина и ракии. Свещаровите къщи, село Осмар, предлагат незабравимо гостуване на една от най-старите фамилии на Осмар. Старинна бъчварница, домашна изба, цветни градини, стаи за гости, барбекю, дегустации, баница по бабина рецепта, фолклорна програма. Майстори и занаяти. Текачество. Дърворезба. Иконопис. Ковано желязо. Бъчварство. От древни времена тук се е правило вино. Преславени са ценители на този божествен елексир и във всяка къща има бъчва с вино. На празника Трифон Заредан се прави дегустация на домашни вина. Плодовите масиви в района се произвеждат висококачествени вина, винено бренди и ракии. В винарската изба в село Хан Крум на Винекс Преслав АД ценителите могат да се насладят на прочутите вина Шардоне, Савиньон Блан, Траминер, винено бренди Велики Преслав и Плиска, преславска специална гроздова ракия. В винарската изба в село Осмар се произвежда най-качествения осмарски бял и червен пелин. В село Драгоево се намира винарна Слънчев замък.
Опитайте местните специалитети вина и ракии в комплекс Омуртагов мост, ресторант Ловна среща, Бистро Шато Преслав, Бистро Гинес, ресторант Златен век, Механа, Старата къща. В община Велики Преслав всяко къще е свещено. Богата история, древни традиции, красива природа. Посетете ги!